чакаме една малка промяна в наредбата, която касае защитените територии. И по отношение на болата, в момента върви съгласователна процедура. И преди малко говорих с Министерството на околната среда. Колегите казаха, че очакват всички съгласователни писма от 30 институции са дошли, с изключение на Министерството на културата, Министерството на земеделието и Министерството на регионалното развитие. Като се стигна до София, първата ми работа ще бъде да се свържа с тези три министерства и да поискам по най-бързия начин да съгласователните тази процедура да бъде изпълнена от тяхна страна, за да може кмета на Каварна да предприеме мерки и да кандидатства за съответните фондове за поправка, ремонт на пътя до болата и буните. Един друг форум, който също организираме, той може би дори ще бъде по-скоро от кръглата маса, след като вече се структурира новата, как ще се казва, не мога да кажа, агенция по горите, която ще бъде отделна, самостоятелна структура от прякото подчинение на министър-председателя. И надяваме се колегата Александър Дунчев, който е бивш зелените, сега продължаваме промяната, но експерт, ще ни помогне да организираме една дискусия, която касае полезащитните пояси изобщо в България, но тъй като ние сме столицата на полезащитните пояси,